Музика – маестро Пейо Пеев. Вчера опипах циците. Казвам се Соломон. Обичам да рисувам. И момичетата. Коя е тази красавица? Пред ми, бе! Стана ли? Стан? Когато правиш секс, оная работа се променя. Доволен ли си? Да си ходи ли? Или да танцуваме? Много си красива, като актриса във филм. Какво прави времето до мен? Махайте се на секундата. Ще се отървем от тия. Пратим там, където им е мястото. Видите звездите? Спокойно, след мен. След мен. Какво става, бе, момчета? Защо не спите? А чудовищата дебнат от всяка сянка. Ти огряваш всеки тъмен ъгъл със светлина, надежда и любов. Никой няма да те оставя. Обещавам.